бивши. Идете до доцент Пенкова, е била твърде пестелива в своето въведение към корпуса. Считам за свой дълг да добавя важна, според мен, фактология. Още повече, че има присъстващи, които имат определени заслуги за финализирането на този проект, а не знаят много неща за него. Една такава личност е директора на Института за изкуствознание. Тук ли е той? Янакиев? Не ли е обикновен? Ще дойде. Щом вие казвате, значи ще му и разкажете какво казвам за него. А аз ще говоря още за него. Той е наясно, че именно корпусите принадлежат към най-представителните издания на института, както и историята на българския театър, тук беше Камелия. Тук ли е Камелия още? Тук съм. Да, историята на българския театър е другото представително за института издания. Това са двете, друго няма. Корпусите нашите и историята на българския театър. Това е. Но този корпус не е случайно хрумване на гениален сътрудник на института, нито резултат от организаторските усилия на талантливи организатори, затруднявани от пипкавите изследователи. Не е така. Тъкмо този корпус на стенописите от 17 век, който няма нищо общо с този от 18-ти, това ще му обясня на грешта си малко. Именно този корпус на стенописите от 17 век е в известен смисъл част от голям международен проект, лансиран от Световната асоциация на византолозите. Идеологът е гръцкият учен Манолис Хадзидакис, един от най-големите изкуствоведи византолози на 20 век. Той разказва, че идеята да се изработи корпус на византийските стенописи възникна у него, когато е бил избран за генерален секретар на Международната асоциация на византолозите. Това той заема този пост между 1976 и 1986. През 1981 година, вече като председател на новосъздадения комитет за история на византийското изкуство, Хадзидакис предлага това като международен проект за цялата територия, която се намира под влиянието на Византийската империя. Това значи не само Гърция, турските земи, това значи и Южна Италия, и чак Швеция, и не знам си къде още. Предложението е прието. И през 1982 и 1983 година са организирани работни срещи на комитет от експерти в Гърция. В този комитет международен влизат следните известни учени. Марсел Ренке от Германия, който е автор на два големи подобни корпуси на стенописите в Евдокия. Робин Корман от Великобритания, Войсър Джурич от Белград, Панайотис Попотопулос от Гърция, Жаклин Лафонтен от Родон от Белгия, която също така публикува редица църкви в Евдокия, Таня Романс от Франция, Мара Бонфиоли от Италия, Моя милост от България, самият Хадзидакис и Атанасиос Папагиоги от Кипър. Присъствала съм на една от тези срещи. И тъкмо тогава, Гриша, бяха разработени и приети единните принципи за представяне на паметници, които са въведени в този единен корпус, другите ги. Значи какво да бъде, какво да се документира, какви чертежи, какви фотографии, каква библиография и прочее. Сега ще отбележа как се организира работата в Гърция. През март 1984 година академик Хадзидакис предлага на Гръцката академия да направи изследователски център със свой щаб, специално за тази цел.
който се нарича, понеже те са предимно франкофони, Санта Дюрешеш да Бизантен е пост Бизантен. И се намира още на улица Анаганостопуло 14. Или Анаганостопуло. Тук ако има грецисти, ще го поправя. След смъртта на академик Хадзидаки с ръководството на този център, както и работата по корпуса се ръководи от академик Потоп. С течение на времето този проект се включва и с Международния съвет на академиите, където Потоков се отчита всяка година в Брюксел. Какви са резултатите? През 1997 година излиза от печат първият том на корпуса, който разбира се е от Манолис Хадзидакис, председателство и Йоанна Вита, и който носи заглавието «Корпус на византийските стенописи от Гърция» и подзаглавие, защото идеята е да бъдат тези стенописи представени по региони. И този първи том включва църквите от остров Китера. Атина 97-ма на гръцки език. По същия принцип много красиво издали, малко по-прибави. Цветни, твърди корици, обложка и прочие. Формат горе-долу такъв. В победителния текст озаглавен, забележете, трудното раждане на корпуса на византийски стенописи на Гърция, академик Хадзидакис разказва подробно от дял първи пред история. За това, което накратко ви съобщих. И съобщава, даже подчертава, че корпусът е планиран 15 години преди да излезе първият том на гръцки. Подчертава и обяснява целите и принципите на организация на материала по региони. За тези, които случайно не знаят, Китира се намира на остров, който се намира от към югоизточния вариант на Пелопонес и томът включва 37 монументални комплекса от 44 църкви, горе-долу под нашите. Третият раздел на неговото поведение, той заглавява хроника на реализация и разказва колко са пътуванията и мисиите, както се нарича това обикновено на международен език, на Китира, значи 12 периода от 1984 до 1996. Моля, обърнете внимание колко време отива за изработването на един том. Успоредно с това в Гърция са работили още региони, например, професор Циганикос позволява група, която работи паметниците на Велиан. Друга изследователска група работи паметниците на доминиканезите и така нататък, но те още не са публикувани. Трябва също да напомня, че томът за Китира излиза на английски език. Много по-късно, в 2003, което също така помага за неговото разпространение. И сега една интересна особеност. От извън гръцките, или казвам по друг начин, от международната серия, първият по хронология всъщност е томът, който излиза в крайния север и показва византийските културни влияния в Швеция. А значи това са паметниците на полуостров Готланд. Излиза в Уксала 1978. Учените са богати, знаем, амбициозни и нямат толкова. Какво става в Сърбия? В Сърбия академик Джурич не успява да организира подготовката на корпуса. Единственото, което започва да се издава, и тук реставраторите имат основна заслуга, това са албуми с схеми на стенописите по отделни църкви под ръководство на Бранислав Живков.
теглото на фигурите с различни детайли, прически и прочие. Какво става у нас? Началото на 80-те години, казах ти, срещата бяхме в мисля и втора трета. Значи, какво става у нас? Началото на 80-те години е социалистическия период. Християнското изкуство не е приоритет. Напротив, съжалявам, че трябва да напомня и някои лични мои разочарования. Да, аз работих вече в Института за изкуствознание, но ръководството не се интересуваше от нашите проблемати. Професор Бретенов патронираше тема, която се наричаше формиране на социалистически реализъм в България. Тема. Имаше секция по старо изкуство с малко сътрудници, където приоритет беше измислената от Александър Фолк трафология. Случайно се познавах с Александър Фолк от ранни младини и той веднъж ми каза: кой ти е крив, че си се заловила с това застрелено средновековие? Я виж Иван Маразов. Това попълня като днес. Всъщност, започнахме да работим по корпуса през 90-те години, след 50-те. Няколко благоприятни фактора ми помагат. Първо, промяната на ръководството в института. Тук специално благоприятно бе присъствието на Елена Тончева най-напред и след това на Александър Енакиев, който, колкото и да не ни сега много уважава, но беше търпелив към нас. И аз не мога да не го отбележа. Второ, много важни бяха новите попълнения. Най-напред Георги Геров и Бисерка Пенкова, а после и другото поколение, нали трябва с някой да се работи, като мога с Марател, както и аз съм, значи трябва с някого, а с някого трябва той да иска да работи, това е един от който търпи. Е, първото поколение, което потърпи в института, при това и това съм го запомнила добре, че когато аз казах, че Георги Геров е много добър, и да го назначи, той ми каза: хе, но кой казва, че е добър? Ти казваш, че е добър, Георги, да може да не е. Ето така беше тогава. А после се чудете, защо всичко тече бе. Значи Георги Геров и Бисерка Пенкова, а после и другото поколение, от което тук в корпуса са Александър Куюмджиев, Маргарита Куюмджиева. Те са следващото поколение. Третият фактор е започна финансирането на проекти от фондов научни сектори. И всъщност през този период реално започна работата по корпуса. По редица причини решихме като приоритет да работим най-напред корпус на стенописите от 15-16 век. И още в един проект към Министерството на образованието и науката, който беше между 98 и 2001, включих Маргарита Куюмджиева, която тогава беше аспирантка или докторантка. Най-важни, разбира се, за всички бяха многобройните посещения на църквите за събиране на документация. Тук отново искам да подчертая, че най-близките ни съратници винаги са били реставраторите. И аз много се радвам, че тук виждам една голяма част от тях, освен на Петър Попов и Паси, освен на видях и, значи, Авен Закрил сега ми махна и мисля, че беше Касинец. Беше ли тук? Беше. Ей, там се е скрит и така нататък. И други, които, разбира се, ни помагаха извънредно много, защото не е именно да кажа, че ние сме ходили много пъти и когато има комисии за приемане на реставрацията и това ни е помагало да имаме добър достъп. И това чуваме в едно поколение, т.е. нас не е ходил, господи,
имали възможността да ходим по както и по комисии. Ето помня, че Аблена беше Свети Димитър Боршов, като имаше комисии, ние бяхме, тя работеше там, в Струпец, също така бяхме на комисия и така нататък. И с Бисерка Пенкова, която още не беше доцент Пенкова, тогава се договорихме да работим и двата корпуса. И тъй като аз ръководих корпуса 15-16 век, тя ръководеше корпуса на стенописите от 17-ти и после се сменяхме и продължавахме работата. Обикновено пътувахме всички заедно. А разпределението на паметниците ставаше според личните интереси на участници. Тук е мястото да отбележа, че при работата над корпуса, тук говоря за това, Томи. Се появиха и много интересни частни изследвания върху отделни теми и проблеми. И ще дам само няколко примера. Пенкова, при положение, че имаше дисертация посветена на манастирските трапезари, ясно е, че тя е автор тук в този том на стенописите на раздела за стенописите на трапезарите на Башковския манастир, които при това има точно датировка. Но тя има по принцип по-широки интереси към 17 век и дори има една интересна статия за общите особености на стенописите от 17 век, която откровено казано очаквах да видя в уводния дял на този том. Дисертацията на Маргарита Коинджиева, без да сте заветни с цели в българската живопис, и тя през този период публикува важни изследвания върху интересни стържеветни цикли, най-вече църквата Божество Христово в Аванаси. В тази църква работихме многократно с Георги Геров. Георги Геров и аз. Самият Геров има няколко извънредни оценни статии, различни проблеми, свързани с подписване тази текст. Аз имам две, едната от които е буквално провокирана от преживяванията по време на събиране на документация в самата църква. И само ще ви разкажа този случай, за развлечение, за да не изглежда много сериозно моето това експозе. Тъй като църквата е включена в туристическите обекти, които се посещават от групи, ние сме били свидетели на много различни обяснения на различни екскурзоводи с различна квалификация и образованост. Веднъж слушах подробно какво аз стоя там, Георги до мене, не снимаме защото има група и слушам аз внимателно какво говори екскурзовода за колелото на живота. Бях изключително впечатлена, ако някой има представа за тази композиция, в горната част на колелото на живота, което са знаците на зодиака и разни други интересни персонажи, горе има две фигурки на двама мъже, които държат някакви предмети, цилиндрични, от друг са поставени. За тези фигури един срещу екскурзовода казва, че това са Коперник и Галилей, защото това било времето, когато вече става ясно, че Земята се върти. Това ми се видя изключително провокативно и аз направих оттам тръгнах, направих едно специално изследване, което ме заведе в Хилендар и се оказа, че това е просто притчета за гредата и сламката с окото на един и другия, която тези, които знаят повече, християнство, знаят какво става дума. Да. Значи това е, което мога да ви разкажа като импулс за изследователска дейност. Накрая бих искала да кажа, че корпусът за стенописите
Тернопилски от 15 век е готов. Като крайният вариант също беше отчетен в Института за изкуствознание като главен проект. Но не намерихме пари за публикуване. Запазила съм две официални писма, които съм отправила през 2008 и 2009 година към фондация Редентис, която субсидира, както мнозина от вас знаят, реставрацията на някои паметници и отпечатването на монографии за тях. Но за сега не получих положителен отговор. Същевременно академик Попотопов доскоро ми отправяше писма с въпроси, как върви работата по корпуса у нас, за да ги включи в своите отчети за предизвестно. Последното такова е от 2011 година. Значи там е този, както той го нарича, Union Academic International. И ми пише, разбира се, на френски, че се ще през май и той ме моли да каже какво е положението с нашите подписи, за да може той да ги вземе под внимание на своя доклад. Сега вече ще го изпратя този том и ще му обясня защо сме избрали 17 век. Сега за корпуса 18 век няма нищо общо с тази програма. Възрожденците тук, понеже Иванка Гергов е най-първа от всички, а разбира се и Елена Попова тогава се фъчкаше дълбоко речение, те направиха първи този корпус, в който даже надписите не са достатъчно добре фиксирани, това го каза най-изискателно и претенциозен автор в този том, Емануел Мутафов, който каза, че в този том надписите са дадени много добре. Това е просто чудо на природата, мисля аз, което се среща рядко. И така, поздравления за доцент Минкова, че се реши да представи конкурса за финансиране на единствения до сега конкурс за средства за отпечатване на научни монографии и сборници, обявен по инициатива на професор Кирил Топалов в Министерството на образованието и науката. Единствен. Няма ли като сега и едва ли ще има скоро. Благодарности за всички, които са ни помагали. Най-вече директор на института. Дойде ли? Ами да дойде да ви. Ами хвала да отговори час. Ами покажи се. Не да те видам. Не се снявам. Хвала те на отговори час. Най-вече директор на института. Колегите реставратори. Самият професор Топалов. Без чието решение нямаше да издадем и това. Въпреки усилията на Бисерка и на нейния екип, в който оглавен също място трябва скъпия и бачове. И така, нека си пожелаем да можем да издадем и другия готов за почат корпус и да не губим надежда. Това от мен.